Поздрави от Сантяго! Днес е 12 март или ден 70 от моето 7-месечно приключение в Южна Америка. В това видео ще ви разкажа за ден 65 до ден 70 или моите 6 дни в Сантяго, като съм ви подготвила много интересни неща. Например, какво може да видите на пазара за зеленчуци, плодове, риба и месо в Сантяго. Къде може да гледате залеза в Сантяго. Защо страните съседки на Чили не я харесват, кой е най-тъмният период от историята на Чили, къде може да скарате ски наблизо и въобще много интересни неща. Много ми хареса, така че стойте и гледайте. Сега първо ви връщам в петък, първият ми ден в Сантяго. Поздрави от Сантяго, 7 март, петък. Искам да ви покажа планината от среща, изключително висока и не знам дали си личи на камерата. Ще ми е интересно да видя за каква надморска височина става въпрос, но сега обърнах внимание, защото до сега бях в посолство на Боливия. Но едно по едно, нека да ви разкажа какво се случи от вчера, когато много е шумно, ще се включа след малко. Включвам се отново. Започвам с някои неща, които се случиха. Първо вчера, преди да замина за Сантяго с автобуса, направих една беля и излях вода върху лаптопа ми. Съответно, надявах се всичко да е окей, след като предстои една вечер, без да го ползвам. Но днес, за съжаление, не работи добре клавиатурата и трябваше да търся сервиз. Добре, че се оказа, че има един близко до хостела ми, но работното време в Чили за нищо го нямат. Пише, че отваря в 10:30. Отвориха в 11:45. За съжаление, малко проблеми с лаптопа. Казаха, че ще се опитат до утре да го оправят. Какво още? Пътувах в автобуса около 12 часа от Покон до Сантяго, като пътуването мина добре, 12 часа, билета беше 30 лева, но нещо, което ми прави впечатление за пореден път и не съм го казвал до сега, в автобусите, когато пътувам в Аржентина и в Чили, винаги има някой, който да гледа филм без слушалки, или да слуша музика без слушалки, или да яде някакъв снакс или пуканки. Поне, не знам, може би аз нямам късмет, но нещо, което ми направи впечатление, че в Южна Америка, поне за сега, когато пътувам, никой не се съобразява вътре с другите. Може да яде, може да говори, да се смее. Казвам го, защото вчера за пореден път се случи нещо подобно. В случая бяха две момичета, които точно зад мен до 1:30 се смееха, гледаха филм, слушаха музика, пееха си. Забележки естествено не приемаха от мен, но никой друг в автобуса не им каза нищо. Да, това бих могла да споделя като нещо, което ми направи лошо впечатление в Южна Америка за сега. Пак казвам, не знам дали аз до сега просто съм имала лош късмет или така си е. Пристигнах сутринта в Сантяго и почна едно търсене за сервиз. Намерих и сега се надявам, че утре просто ще е готов лаптопа. Второ неуспешно нещо или второ нещо, което някакси не се получи, е отиването ми до посолството на Боливия, по-скоро консулството, за виза за Боливия, тъй като за българи трябва виза. Оказа се, че вече ни издават тук визи и цялата информация, която съм прочела онлайн, включително си издадох, си направих и паспортни снимки с червен фон. Въобще всичко, което бях прочела онлайн, за нищо не ставаше. И казаха да си взема виза на границата, когато се опитвам да пресека границата. Това остава за визата за Боливия, остава за след 3 седмици. И сега се връщам обратно към центъра, където ако имам време, днес ще се запиша на тур около главните забележителности в Сантяго. И нещо, което искам, може би като първи впечатления. Всъщност много ми е трудно да кажа, да споделя своите първи впечатления, понеже като пристигнах, бях в една друга част на Сантяго
Имаше доста боклуци и първите ми впечатления бяха, че е по-скоро по-мръсен град от местата, които съм посетила до сега. Но вече през деня, когато се разхождам по-в центъра, честно казано съм впечатлена. Добре изглежда града. И бих казала, че не е културен шок, по-скоро имам градски шок, защото първо вижте колко хора, какви високи сгради. Аз последните 2 месеца, след Буенос Айрес, не съм била в голям град. Винаги бяха малки селца, градчета. Най-големият град, в който бях, беше Барилоче в Аржентина. И да, голям град е, но не е голям град в смисъла на подобни сгради, бизнес центрове и така нататък. Да, малко имам градски шок, понеже се чувствам като дошла от планината, което не е много далече от истината. И изведнъж всичко вече е офиси, център, пешеходни зони и така нататък. Но да, през деня първото ми впечатление малко от гарата беше тук нещо мръсно ми се струва. Но сега вече през деня в по-централните части на града е много, много симпатично, бих казала. Но ще ви споделям още от града. Около 5 часа по-късно се включвам отново да ви разкажа по-късни впечатления от Сантяго. Така, вече съм в центъра, като часът е някъде около 7:30, може би. Не, 7 часа е, точно 7 часа е. Денят беше доста дълъг и откъде да започна? Имам чувство, че днес не съм се спряла да тичам наляво-надясно и същевременно, че нищо не съм свършила. След като бях в посолството, докато стигна до хостела, то оставаха някъде 15 минути до тура около града, пак така като в Буенос Айрес, фри тур. Нарича се безплатен тур на български, но всъщност не е безплатен. Накрая на тура даваш колкото прецениш на екскурзовода. Като реши да не бързам и вместо да се запиша на тура, да потърся болница и място, където да си сложа ваксина за жълта треска за Боливия. И докато звънна, докато направя резервация, то вече мина и там някъде половин-един час. Пък намерих един център наблизко до хостела, някъде на около 20 минути. Първо трябваше да мина през болница, за да взема рецепта да взема бележка от доктор, че ми трябва ваксина. Влезнах в една болница в Сантяго. Доста бях впечатлена, между другото. Не снимах вътре, не ми е удобно да снимам в болница, но беше доста модерна, доста приятна наистина. Обаче и там убих някъде около 1 час, даже може би час и половина. После оттам към центъра за ваксини и вече си имам една ваксинка. Казаха, че важи за цял живот. И след 10 дни става валидна, вече мога да използвам сертификата. Като нещо, което е по-неудобно, е, че ти дават нещо като малък паспорт, малка брошурка, която да не пише, че си вакциниран. И с нея може да влизаш в различни държави, но не трябва да го губиш общо взето и не трябва да се мачка, което трябва да се пази общо взето. Казаха, че може в следващите 10 дни да имам температура и въобще някакви оплаквания, но това е нормално. След което, докато се прибера, установих някъде по средата на деня, че кабелът ми за телефона се е счупил. Беше останал вътре в телефона ми. Сега трябваше да търся, дойдох малко в центъра, да търся и зарядно да си купя ново. И какво още? Отидох, тъй като хостела ми не предлага пране. Трябваше да намеря и място, където да си оставя дрехите за пране. Тук 15 минути, там 15 минути и вече наистина е 7 часа. И денят си минава. Звъннаха ми от компанията, където оставих лаптопа. Казаха, че не могат да намерят втора клавиатура за лаптопа ми и за това работят по това да имам външна клавиатура.
Приключенията днес не спират. Тук тичане, там тичане. Не съм вадила много камерата да снимам, понеже много неща се натрупаха. Но малко впечатления със сигурност вече понасъбрах. И много ми е микс някакси чувството към Сантяго. Тъй като на места изглежда много приветливо, много чисто и много спокойно. И да, на други места наистина ме е откровено страх да си извадя телефона и да си го държа в ръка. Не говоря да изглежда чак толкова опасно, но просто има много хора, има сергии, има и малко бокуци наляво-надясно. Да, вижте, примерно една улица как изглежда в центъра. Не знам дали защото малко ме наплашиха. Срещнах се с едно момче от Сантяго преди няколко дни. С него сме се разбрали да се видим или днес, или утре. Не знам дали заради него. Той също ми каза, че просто в Сантяго не е много безопасно. И каза да внимавам с телефони, чанти и така нататък. Не знам дали заради него, но малко, така да се каже, съм наплашена от гледна точка на моите принадлежности. Внимавам с телефони, чанти и така нататък. Но както казах, на места градът изглежда много симпатичен, а на други места, когато съм в някои дори централно, даже да, не знам как да го обясня. Също така нещо, което ми направи впечатление, на много места продават шишчета. Вижте тук. Сега тази улица иска да ви покажа специално колко тук не се чувствам комфортно да си вадя съвсем спокойно телефона, камерата и така нататък. И да, това е за сега. Исках просто да ви покажа тази улица. Както казах, може просто съм се наплашила от гледна точка на това, че ми казаха да внимавам, че е по-опасно в сравнение с други части на Чили. Но, нали, не искам да звучи да преувеличавам нещата. Това ми е първи ден и още не съм видяла нищо от Сантяго. Просто тичам наляво-надясно. Сега отивам към мястото, където си оставих дрехите за пране. Просто защото ги хвърлих и им казах, че дойда след малко, тъй като магазина за зарядни за телефон затваряше. И беше затворил, всъщност, докато стигна до него, но си взех от една от тези сергии на улицата. Струваше 4 лева един кабел. И да, приключенията продължават. Не знам сега дали ще се прибера в хостела, да си почина или, както казах, да се видя с това момче, което се запознах. Така, показвам още няколко неща. Има супер много магазини, естествено, за емпанади. Да, много микс впечатления за сега от Сантяго. Ще видим дали ще се променят нещата през следващите няколко дни. Ще споделям, но това е първи ден в Сантяго. Още малко впечатления. Първи ден. Първо това са автобусите, между другото. Но има много велоалеи. Видях, че има и колела на улицата, които може да си наемете мисля, че с приложение. Но от към колела съм приятно изненадана. Също така, друго нещо, което ме изненада приятно, бих казала, е, че има много модерни университети и болници. На няколко пъти вече видях доста красиви университети. И още нещо, което сега се сетих, не знам дали се вижда от тук, но много често на улицата се продават цветя. И друго нещо, което е така в сравнение с Аржентина, което ме радва, е, че навсякъде, почти, може би, навсякъде може да се плаща с карта. И няма разлика обикновено дали плащаш с карта или кеш, както е в Аржентина, дали плащаш в местната валута, дали плащаш долари, дали плащаш с карта. Не, цената си е фиксирана и си плащаш с карта, ако желаеш. Поне за повечето неща. Сега в предния град Покон ви бях споделила, че има малка разлика от към екскурзиите, дали плащаш с карта.
но днес в Сантяго на доста места платих някакви неща и навсякъде можеше с карта. В болницата, дори сега, когато си взех прането, по-скоро го оставих, трябваше да платя предварително и пак можеше да платя с карта. Има много хора, които си карат с колело нагоре-надолу. И сега искам да ви покажа едно такси, понеже често се виждат. Ето едно такси. И да, сега се прибирам към хостела. Може би ще се почина. Наистина не съм се спряла. Както ви казах, не съм се спряла. Почти нищо не съм свършила сякаш. Но ще си направя проучване за едните дни какво мога да разгледам. Със сигурност ще се запиша на този тур, който днес не отидох. И има още някои неща, които съм си набелязала. Но, например, сега ще пресека набързо. В хостела ми имаше и флайери за екскурзии в Валпараизо, на други места извън Сантяго, така че имам нужда малко време да разгледам цялата информация. И това ще може да поработи днес на телефона поне малко. А утре, когато вече е малко по-слънчево, ще ви покажа хостела ми, тъй като няколко неща, които много ми харесват в него. Има coworking space, има и rooftop тераска, мисля, доколкото помня по снимките, не съм стигнала до нея да я видя, но утре ще има тур на хостела. Това беше от днес, 7 март. 8 март и поздрави от Сантяго. Правя ви много бърз тур на хостела, тъй като имам много неща да разказвам. Това е на последния етаж. Тук съм малко нисичка, но това се вижда. Като главният булевард, който е там, днес е затворен. За 8 март казаха, че има много шествия. Също така в хостела има доста места за работа. Точно заради това си го избрах в комбинация с добрата локация. И доколкото видях, мисля, че има и малък фитнес, но до него никакъв шанс да стигна. Нощувката е, колко беше? 30 лева, даже малко по-малко, някъде около 27-28 лева на вечер. Като, вижте сега, например, тук има една стая, също за работа, а на първи етаж има направо coworking space, т.е. място, което може наистина с други хора, които работят онлайн, да работите заедно. А тук има и малка кухничка. Намирам се на около 15 минути пеша от главните забележителности в центъра, главния площад. И сега ще ви разкажа, вижте, главния булевард минават хора с балони, с цветя. Вчера ви разказах, че продават много цветя на улицата и всъщност сега не знам дали било специално за 8 март, но днес ще ви разкажа малко по-късно. Днес бях на тур, който включваше и гробището и казаха, че гробището много често се посещава точно на 8 март, тъй като, цитирам, всеки някога е имал майка, така че много често хората отиват до гробището на 8 март, а вече са пуснали движението по булеварда. Преди около половин час обаче нямаше нито една кола. Като сега ще ви разкажа какъв ми е плана. Първо сега отивам до най-известния музей в Сантяго по изкуствата.
Вътре трябва... Всъщност не съм гледала наистина в детайли какво точно има вътре, но знам, че е най-известният музей в Сантяго, един от най-известните. Ще ви го покажа след малко. Намирам се доста близко до него, някъде на около 10 минути пеша. И междувременно ще ви разкажа и къде бях днес, като доста важно нещо, понеже говорих за сигурността вчера в Сантяго. Първо, много хора продължават да ме предупреждават, да внимавам с телефона, с камерата и така нататък. И вчера, докато си бях вътре в хостела, улицата под хостела, пак казвам, че съм в центъра, беше нещо, ставаше някакъв протест. Хвърляха се бомбички, имаше полиция, сирени, въобще беше лудница. И за местните в хостела това беше нещо напълно нормално. Днес питах и екскурзоводката по време на тура какво се случва и тя каза, че Пласа Италия, до която се намирам, площад Италия, е най-често срещаното място, където се случват протести или шествия и винаги има за нещо. За какво? Дори днес ми казаха, че да, за 8 март, както е затворен главния булевард, за хубавия празник, казаха да внимавам, че във всеки момент може да се превърне и в протест за нещо. Казаха, че наближават и избори, така че населението е доста разделено. Това ще ви го разкажа малко по-късно, когато ви разказвам още какви неща научих за Сантяго. Впечатленията ми остават същите. Има някои части на Сантяго, които са много хубави, много приветливи. Сега вижте, например, от другата страна е парк. Но и самата екскурзоводка разказа, че източната част на Сантяго е по-богатата част. И това всъщност беше частта вчера, която посетих първо. И когато ви разказах, че много приятно изненадана съм. А пък западната е по-бедната част на Сантяго. И това е частта, в която пристигнах вчера с автобуса и където ви казах, че има много боклуци и че малко се усещаше, нали, не е особено безопасно. Така че впечатленията ми се затвърждават. И дори тя в центъра каза точно това, че център някъде между двете части, т.е. е, нали, нормално да има и точно и от двете, малко и от богатата част, малко и от бедната част. Като, да, ще направих си някакви записки, какво ни разказа. Сега ще ги погледна и продължавам с разказа от днес. Продължавам с разказа. Турът беше около 3 часа, от 10 до към 1. Намерих го вчера доста късно вечерта, записах се доста в последния момент. Но пак беше, нали, не е платен, няма някаква фиксирана цена, ами накрая плащаш каквото пожелаеш на екскурзовода. Като темата беше нещо типа на извън отъпканите пътеки, т.е. по-нетрадиционните места в Сантяго и начина на живот в Сантяго, който много ми хареса, понеже обсъдихме много интересни неща от живота наистина на хората в Чили. Минахме през няколко пазара също така, които бяха страхотни. Тях може би в понеделник ще се върна, просто защото бяха... няма да казвам нищо. Бяха за храна, за зеленчуци и така нататък, за плодове. Днес надали ще ми остане времето да стигна до тях, но със сигурност ще се върна, със сигурност искам да ги видя отново и ще ви ги покажа. Минахме и през гробището, т.е. правя вече трети тур в гробище в Южна Америка. Много беше интересно, но едно по едно. Така, да видя какво съм си отбелязала, че обсъдихме. Да, първо разказани как точно за разделението между изток и запад в Сантяго и това, че има голяма разлика между бедни и богати в Сантяго и че Чили по принцип се води страната с най-стабилна икономика в Южна Америка, затова имат и много имигранти от страни в Южна Америка. Но каза, че това е доста привидно, защото каза, че средната работна заплата е около 2500 евро, но пък много хора, повече от половината, са всъщност на минималната заплата, която беше нещо типа на 800 евро. Като разказа това и, че страната има
се слави с доброто вино, тъй като климатът в Чили е доста голяма държава, обхваща различни райони и затова има различни сортове вино. Като каза, че в супермаркета е напълно нормално за 10-20 лева да си намерите едно страхотно вино. Какво още съм си отбелязала? Говорихме си за раждаемостта. Каза, че няма точна статистика, но обикновено най-богатите и най-бедните имат най-много деца. Средния клас с образовани хора почти нямат, най-често нямат. Каза, че има обикновено кучета или котки, което мисля, че доста страни могат да се припознаят. В много страни е подобно положението. На пазарите също така ни разказа, че не е окей човек да се пазари. По-скоро има нещо като традиция. Вече ти, когато си лоялен клиент към някой от пазарите, да след време собственика на даденото магазинче да ти прави не отстъпки, колкото да ти дава нещо. Примерно, ако ти си купиш 1 килограм картофи, да ти даде килограм и половина или нещо подобно, но това е... Има си дума на испански, каза я, но беше ми трудно малко да записвам абсолютно всичко. Но това е начин на комуникация на пазара. Не е окей човек да се пазари. Много неща покрихме. Наистина много ми хареса, че просто турът беше за начина на живот в Сантяго, за проблемите тук, за политиката, особено в гробището, което посетихме, понеже там има и погребани президенти. Там също много говорихме за... Малко полиция от всякъде минават. Много говорихме за политиката, за проблемите тук. Казаха, че населението наистина е много разделено на различните партии и постоянно в гробището има проблеми с графити по гробовете на личности, свързани с политиката в Чили. Това си поговорихме малко или много, но беше 3 часа тур, така че много неща се обсъдиха, но тези неща си ги записах като неща, които бих искала да включа в видеото. Това е музея, който ще посетя сега. На български не знам как се превежда, на английски е The Museum of Fine Arts, на испански Museo Nacional de Bellas Artes. Въобще се очакват картини и скулптури вътре. Ще ви покажа след малко. Хубавото е, че музея е безплатен, което е много... Тук е стафара. Малко пресичам на грешното място. Много е хубаво, че такъв огромен музей, известен музей, всъщност е безплатен. И ще се включа направо от него. Това е входа на музея. Погледам информацията, поне сега е на испански само. Това беше от музея на галерията, като не беше много, тъй като аз лично не съм много човек на изкуството. Друг вид музей повече по-са ми интересни. Сега, например, съм си харесала един за вторник на тема диктатурата в Чили през 20 век. Този със сигурност много повече ще ми хареса, от сега си знам. Така че извинявам се на хората, които може би са искали повече кадри от този музей, но днеска продължавам разходката си за днес, като сега ще ви разкажа и за гробището, което посетихме. Много интересно, това е вече третото гробище, което посещавам в Южна Америка. И започваме с това, че като влезнахме в гробището, на пръв поглед беше нещо като Буенос Айрес, дори Пунта Аренас.
Хем имаше и мавзолей, хем и гробове, които изглеждаха като тези в България. Но с разликата, че в последствие така разбрах, така обясни жената, че всъщност не ги погребват в земята, винаги има нещо като стаичка или по-евтиният вариант, сега ще ви покажа оттам кадри, е в ниша, като в тази ниша може да се купи, като струва около $5000 и може да се ползва от няколко души, но трябва да имат 5 години време между погребенията, така да се каже, тъй като след 5 години вече нищо не е останало, само костите и вече, доколкото разбрах, след 5-та година може да се преместят костите по-навътре и да се сложи новия ковчег, като е често срещано. По-често срещано е да е изписана само датата, когато е починал човека, не когато е роден, дори година. Друго нещо интересно, което ни разказаха, беше, че ако някое дете почине много малко, някаква малка възраст, по много трагичен начин, се смята, че се превръща в светец и който може да изпълнява желания, така да се каже. И ни показаха 1-2 гроба, които са окичени с цветя, плюшени играчки и така нататък, тъй като много хора са дошли да се помолят, да поискат някаква услуга, така да се каже. Например, човек в семейство да бъде излекуван и каза екскурзовод, като обясни, че това е изключително често срещано нещо. Като дори в едно място ни показа и бивш президент на Чили, който е направил много за образованието в Чили. По негово време е било първото училище, първият университет и така нататък в Сантяго. Много студенти и ученици идвали да се молят за хубав успех на матурите, да ги приемат в университета, който желаят и така нататък. Това беше много интересно. В гробището също се личи разликата между бедни и богати. Не съм сигурна дали пак е запад и изток, но каза, че едната част просто е с тези ниши, които са по-евтиния вариант да погребеш някой твой близък. И има вече и част с изключително пишни мавзолеи, много, много впечатляващи, като в Реколета в Буенос Айрес, много красиви, като разбира се ни разказа истории за някои от тях, на от кой са направени. Имаше някои места с страхотен дизайн, дори от Египет, от Гърция и така нататък. Поговорихме си за някаква обща информация, типа цени, точно традиции, обичаи. Много ми хареса тура. Показаха ни и гроба на известна жена в Сантяго за Чили, която се е борила срещу диктатурата през изминалия век и много обичана от местните, така че казаха, че редовно може да се видят цветя на нейния гроб, независимо кой ден от годината е. И тук също много си поговорихме за политиката, точно за хората, какво мислят, как се чувстват. Много интересни неща. Турът беше страхотен. Дори още не съм присъствала на тура, който е за главните забележителности в Сантяго. Той най-вероятно ще е в понеделник, тъй като за утре съм си харесала една еднодневна екскурзия. А днес за обяда имам други планове. Планът ми за днес. Часът е в момента около 3:30, като съвсем близко съм до централния пазар, който доколкото разбрах е за риба и доколкото разбрах е интересен да се види. Ще отскоча до него да го видя и след това трябва да си потърся клавиатура, тъй като си взех лаптопа от ремонт и сега трябва да ползвам външна клавиатура. Не знам дали това вчера го споменах, но ще трябва да ползвам външна клавиатура, докато евентуално оправят моя лаптоп. Така че до вечера да поработя малко с външна клавиатура и трябва да намеря такава. След което трябва да взема и прането ми от вчера. Записва съм се и на час при козметик. Малко да се поглезя, тъй като 2 месеца пътуване и така нататък. Искам малко почистване на лице, ала-бала. Ще ви разкажа какъв е
какъв е опита ми, но намерих някаква жена онлайн по препоръки в Google Maps. Не беше някакво страхотно търсене, по-скоро просто потърсих в Google Maps за хубави... тук има клавиатури, колко удобно. Добре, сега ще си взема една. Да, това беше голяма случайност. Видях една клавиатура за 20 лева. Казаха, че могат да ми я дадат. Може да потърси на някое друго място. Надявам се, наистина се надявам, че ще оправят лаптопа ми. Докъде бях стигнала? Да, отивам до пазара за риба. Трябва да си взема клавиатура, да си взема прането и след това време за козметик, малко гледане, ден на жената да се поглезя. И това ще е за днес. Там е центъра, най-известната част. До там още няма да стигна. И да, след малко ще се включа направо от пазара за риба. По пътя се сетих, че и не съм обядвала, така че ще си взема нещо. Това е един супермаркет. Реших да ви направя едно бързо включване. От към супермаркети вече съм видяла всичко в Сантяго. Има малки магазинчета, големи супермаркети. Има абсолютно всичко. Най-много ми харесва избора на плодове. Това е пазар отвън за риба, Маркет Централ, че се казваше, като мирише си на риба още отвън. Тук е затворено, не знам дали по-рано има нещо, но сега ще влезна вътре. Дори местен отново ме предупреди, внимава и с чантата, с камерата, с телефона, така че направо с тези ежедневни предупреждения за Сантяго, малко наистина се чувствам... Мирише много на риба. Много ми харесва, че освен пазар за риба, всъщност продава, има ресторанти. Което е много хубаво, понеже бих си хапнала нещо. Примерно сьомга. Да. Даже има и магазини за сувенири. Не го очаквах това наистина като атмосфера. Тук очаквах да всичко да е само риба, но въобще не е така. Тук искам да ви покажа няколко неща. Там беше пазара за риба. От тази страна е пазара за плодове, зеленчуци и всякакви други работи за месо. Набързо отскочих да си взема малко плодове. Тези две кутии ягоди и боровинки ми струваха някъде около 7 лева. Като още нещо, това е реката в Сантяго. По цялото протежение, около, доколкото разбрах, 25 км в града има паркове и велоалеи. И това е планината отсреща, доста красиво. А там, като в Пловдив, има едно хълмче с гледка над града и до там ще стигна някой ден. Но друго нещо, което иска да ви покажа тук, малко си личи колко може да бъде мръсно в града. Тук и вижте, например, до реката. Една от причините, екскурзоводката днес каза, че покрай пазарите има много бездомни хора, тъй като лесно може да се намери почасова работа наоколо, точно заради пазарите. Това е за днес. Почвам да тичам по задачи наляво-надясно. И следващото включване ще е утре, неделя, 9 март. Денят е 11 март или вторник. Поздрави от Сантяго. Включвам се чак сега, защото много неща се случват в Сантяго. Наистина постоянно съм навън, постоянно някакви екскурзии, разходки и така нататък.
Много неща се натрупаха, много впечатления също така. Водих си записки какво искам да ви разкажа. Няма възможност постоянно да съм навън, да снимам и да говоря. Също така не е особено безопасно, тъй като постоянно ме предупреждават да внимавам с телефона и камерата навън. И какво още? Това, между другото, е стаята ми в хостела. Тук съм сама, което е страхотен късмет, много приятно и удобно. Като да, например, си работя от стаята, няма нужда да слизам до първи етаж да работя от coworking space, който ви показах. Продължавам направо с разказа от събота, понеже тогава последно снимах лайв. Както ви разказах, имах час при козметик. 2 часа глезене, общо взето беше, само на лицето. То ни бяха маски, кремове, лазери и така нататък. Цените са със сигурност много по-евтини от България и останах много доволна. Момичето също така ми подари кексче, мъфинче за 8 марта, което беше изключително мил жест. И навръщане към хостела, може би беше 7 часа вечерта, още светло навън. По улицата вече имаше протести отново полицията, прибрах се. Но към 10-11 часа вечерта слезнах за нещо до рецепция и усетих, че очите ми сълзят. И отнеми може би една минута да осъзная, че това е сълзотворен газ. И бях шокирана. Отидох до рецепция, питах ги, нали, дали това наистина се случва. И те бяха въобще супер невпечатлени от цялата ситуация. Явно в Сантяго наистина има доста протести. И това потвърди и екскурзоводът вчера. Ще ви разкажа, бях на един тур за историята и забележителностите в центъра на града. Като това беше събота. Неделя се записах на еднодневна екскурзия до ски центъра Портио, който се намира на около 2-3 часа път от Сантяго. Сега ще ви разкажа за там. Започвам с това, че пътят до ски центъра и въобще тази част на Андите ми изненада изключително много. Не беше зелена планина, здравета, по-скоро беше сякаш и на Марс, без растения, само високи планини, скали, върхове, като декор от Междузвездни войни. Самият път е един от главните маршрути, свързващи Чили и Аржентина, като също така е и проход в планината Пасо Интернационал Лос Либертадорес. За да вземете тази положителна денивелация в планината, се преминава през участък, който се води изключително опасен, тъй като включва около 28 завоя. И през зимата се случва, разбира се, да затворят пътя заради снеговалежите. Малко след този участък, съвсем близо до границата, се достига ски центъра Партио на около 2700 метра надморска височина. Като на място си поговорихме за животните, за растенията тук, които, разбира се, са се приспособили към високите температури през лятото и ниските през зимата. А самият ски център представлява голям хотел, както и различни писти наоколо. Във всички посоки могат да се видят лифтове. Самият хотел е луксозен, има дори басейн с изглед към езерото зад него, а на първи етаж има магазин за сувенири, екипировка, има ресторант, както и много снимки от различни първенства, които са се провеждали тук и много интересно, има и автографии от известни спортисти. Интересен факт е, че Портио е първият ски център в Южна Америка, построен през около 1949 година, като около 30 години по-късно тук е поставен и рекорд на Гинес за най-бърза скорост при спускане с ски – около 200 км в час. Няма как да не спомена и езерото зад хотела. Дадоха ни около час и половина за него, свободно време, като аз лично се разходих около него. Гледките са изключителни, като също така може да си немете и каяк. Аз пропуснах, тъй като беше рано сутрин и още беше студено. Самото езеро се казва Лагуна дел Инка, като легендата гласи, че Инка се е влюбил в принцеса, която загинала тук и така сините й очи останали завинаги като цвета на езерото. На връщане към Сантяго се случиха други интересни неща. Първо спряхме при близък ресторант, където имаше лами, на които доста се порадвахме. Бяха много сладки и казаха, че са дружелюбни, но плюели, ако чувстват някаква опасност.
От самата агенция бяха приготвили пикник, който включваше снакс, бисквитки, крема сирене с сладко, чуруси, сирена, сопа и пия, което прилича на емпанада, която съм ви показвала и преди, но вътре няма нищо. Общо взето е нещо като мекица. И също така имаше и вино и традиционната алкохолна напитка писко. На връщане спряхме по пътя да видим първенеца на Южна Америка, който се намира в Аржентина, но със своите 6962 метра се вижда отдалече връх Аконкагуа. Минахме и покрай казино, за което казаха, че е най-близкото казино до Сантяго на около 70 км и нарочно е толкова далече с идеята да се предотврати, доколкото е възможно, голям процент на зависимост към хазарта. В колата се запознах и с представители на Европейската комисия, пътуващи до Чили за инспекция на различни кланици из страната, откъдето месото се изпраща към Европа. Те също ми разказаха, че поради близостта на Сантяго до Андите, полетите обикновено заобикалят малко през океана, за да могат да наберат височина или обратното, преди да преминат над високите върхове в района. След това интересното беше, че влезнахме в Сантяго от изток и се откриха изключително красиви и модерни квартали, високи сгради, заобиколени от паркове, което отново затвърди разликата между запада и изтока в столицата на Чили. Пристигнах около 3 часа, т.е. имах още свободно време и реших да отида до Музея на паметта и човешките права. Изключително интересен музей, без такса за вход, като има информация на английски и испански. Всичко вътре е за военната диктатура, начело с Аугусто Пиночет от 73-та до 90-та година в Чили. Нужни са ви поне 2 часа, за да видите и прочетете повечето неща, които са най-вече изрезки от вестници, истории по истински случаи за убийства, измъчвания на хора срещу режима, измъчвания на хора, които са срещу режима, изпращане към трудови лагери, отвличания и въобще терора в страната през 20 век. Изключително интересен факт е, че диктатурата приключва след избори за или против да остане Пиночет на власт, като се показва в музея и бюлетината за гласуване. Над 90% от населението участва в изборите, като в крайна сметка Пиночет губи с около 55 на 45%. И понеже исках да видя всичко и искам да видя всичко от Сантяго, денят приключи с разходка до хълма Сан Кристобал, който се намира също близко до центъра и представлява огромен парк с църкви, с зоокът, панорамни площадки над града, велоалеи, алеи за разходки и още. До най-високата част на хълма може да се стигне пеша, с кола или с колело, като също така може да пътувате и с нещо като влакче или с изключително панорамен лифт, който аз лично пропуснах, тъй като водеше точно в обратната посока на центъра. Това беше неделята, като нещо интересно, една задачка, закачка от мен за вас. Знаете ли в коя планина в България има подобен зигзагообразен път до язовир? Може да отговорите в коментарите и да споделите дали сте били там или дали въобще знаете за това място. А сега продължавам с историята за понеделник, т.е. вчера, когато разбира се работих сутринта и след обяда се записах на тур в центъра на града с екскурзовод, както казах, като общо беше около 2-3 часа. Самият тур за мен беше изключително интересен, тъй като екскурзоводът сподели, че следва история и беше изключително откровен за нещата, които са се случили в страната и които се случват в страната. Като, например, започнахме отново с това, че в Сантяго не е безопасно. Екскурзоводът сподели, че между 2017 и 2021 година населението на Сантяго скача с около 20% заради голяма вълна от имигранти от Колумбия, Венецуела и други държави, като много от местните обвиняват именно тях заради проблемите със сигурността в столицата. Например, в центъра на Сантяго има изключително много сергии, прояви на агресия между различните продавачи, които защитават, така да се каже, тяхната територия, грабежи, като дори могат да се опитат да ви откраднат гердана или обиците за телефоните и камерите, даже на дума да не става, тъй като поне 2-3 всеки ден ме съветват на улицата да бъда много внимателна.
И вследствие на тази неприветлива атмосфера, екскурзоводът ни обърна внимание на това, че повечето сгради в центъра са вече празни, се продават или се търси наемател, като дори апартаментите в центъра до най-известния площад, Плаза де Армас, вече въобще не са желано място и районът е изключително опасен нощно време. За доста неща си поговорихме, например, френската архитектура, която краси столицата, но и 90% от която, за съжаление, си отива през 20 век, след като стъклените бизнес центрове стават все по-модерни и търсени. Също така за избиването на местни племена не само от Испания, но и от самите местни в Сантяго след тяхната независимост. Говорихме си и за липсата на идентичност на хората в Чили, тъй като повечето части на страната са от съвсем скоро, включително Патагония, която е била все пак един студен и нежелан край на света, както и на север пустинята Атакама, известна не само с красивите пейзажи, но и много минерали, но която е била част от Перу и Боливия и която се губи във войната срещу Чили. Именно заради това Чили не е в добри взаимоотношения с съседките си, включително и Аржентина, тъй като Чили подкрепя Великобритания в войната между Великобритания и Аржентина за Фолклендските острови. И тя подкрепя Великобритания, тъй като самата държава има дълги години на съюз с САЩ и Великобритания. Като шеговито каза, че единствено с Бразилия са в добри взаимоотношения, само защото нямат граница, не делят граница. Във връзка с политиката, естествено се обсъди военния преврат в Чили, който според разсекретени документи се показва, че и САЩ имат пръст в него и целта е да се спре нарастващото влияние на социалистическия президент Алиенде, спечелил изборите 3 години по-рано, 1970 година. В крайна сметка Пиночет до последния си ден е под протекция и до смъртта си през 2006 година въобще не се стига до дело срещу него. Това лично не го знаех и ми беше изключително интересно, така че екскурзоводът си свърши страхотна работа. Препоръчвам на всеки да прочете повече по темата. Историята на Сантяго наистина и на Чили, и на района много ме впечатли. Аз препоръчвам наистина много да се прочете по темата. Екскурзоводът даже сподели, че през последните години кандидати за президенти в Бразилия и Аржентина споменават Пиночет в кампаниите си в добра насока, нещо като модел спрял комунизма, което води и до това много местни в Чили да започнат открито да споделят също своята подкрепа към изминалия режим, нещо, което е изключително тъжно и плашещо. Екскурзоводът разказа и за спирането на тока в Чили преди около 2 седмици, за което ви разказах във видеото от Пуерто Варас, но общо взето е имало голям хаос в Сантяго, с блокирани хора в метрото, в влаковете, по увеселителни паркове, по летища, без интернет и така нататък. И причината е била недобра поддръжка от страна частната фирма, която е отговорена за разпределянето на слънчевата енергия от соларни панели в северната част на страната към останалата част на Чили. И разбира се, не на последно място, екскурзоводът ни разведе известни сгради, като президентството, катедралата в центъра, както и си поговорихме за силните опустошителни и редовни земетресения в Чили, заради които няма почти нито една останала по-стара сграда в Сантяго, но и заради които в днешно време сградите в столицата се осигуряват за сеизмични въздействия. Интересен факт е, че, например, най-мощният трус, регистриран някога, именно в Чили през 1960 година, със степен 9,5 по Рихтер. Историята за този ден също бих могла да приключа с един въпрос към вас. И той е, знаете ли, кое е най-силното земетресение, регистрирано в България? Може да отговорите в коментарите. Като сега приключвам работа, излизам навън, разходка, идеята ми да отида до пазар за зеленчуци, плодове и така нататък. Като ще ви показвам кадри, най-вероятно няма да са лайв, понеже за там ме предупредиха наистина да внимавам с камерата и с телефона. Но
Искам да си купя няколко неща, например боровинки. Имам много боровинки и също така царевица. Градът е известен с царевицата. Изглежда по малко по-различен начин. По-голяма е, казаха, че и вкусът е по-различен, така че бих искал да си взема една и да я сготвя по-късно или утре. След това съм си нахаресала и още един музей и може би пак разходка в центъра с залез от едно близко хълмче. Та ще ви показвам по-късно. Юху! Навън вече свърших работа и сега съм се насочила към пазара, като там наистина ще бъда доста внимателна с камерата. Както казах, доста хора ме предупреждават. Си вземам плодове и днес и утре е една по-свободна програма. Последните няколко дни, за да видя всичко, което трябва да се види, малко беше едно тичане наляво-надясно. Но днес и утре съм си отделила за малко нищо правене, дори и малко глезене. Запазих си масаж близко до хостела. Малко, да си почина също така. Така че пазар, след това ще видим дали ще стигне времето за музей. И така, ще ви показвам. Като най-интересното нещо, което видях на пазара, ще ви го покажа, е кокошка, която е дори не знам как да го опиша. Кокошка, която като я видиш, ще кажеш, че върху нея са сложени чери доматчета. Бях убедена, че са чери домати, но всъщност са яйцата, които се оформят и това се купува така. И разбрах, че поне екскурзоводката, която ни беше на тура тогава, ни разказа, че това е изключително известна манджа в Чили. Така че това ще ви го покажа. Пак ще е супер дискретно, понеже е по средата на пазара. Но да, нещо изключително интересно, което малко ме остави в шок. След малко ще има включване от там, но първо ще ви покажа и плодовете, зеленчуците и ресторантите в пазара, където човек може да си хапне. Направи впечатление, че има много чилийски манджи и въобще местни, които са дошли за обяд, например, след работа, тъй като наблизко си има все пак доста офиси. Adelante, va a almorzar. Mariscale, ceviche. Това беше от пазара, остава зад мен, а сега се насочвам към центъра. Като искам да кажа, че направо ме яд, че не се чувствам комфортно да ходя в пазара и да ви разказвам какво се вижда и какво се усеща, защото атмосферата просто не може да бъде описана с думи. И искам да ви говоря лайв. То не са миризми, хора наоколо.
нали, от едната страна мирише на месо, от другата страна на подправки, след 1 метър на плодове, минаваш през ресторант, някой дава сметката. Просто е някакъв хаос и същевременно всичко работи супер добре. Всякакви магазини за абсолютно всичко има, просто всичко може да се купи. Атмосферата е неописуема, надявам се, че камерата е успяла да предаде малко, но да, както казах, доста ме наплашиха за камера, телефон и така нататък, дори в центъра, на където съм се насочила. Така че да, ще внимавам. И да, атмосферата просто не може да бъде описана и няма... Всички вътре бяха местни. Почти не мога да кажа, че съм видяла някой да си личи, че е турист. Само аз сякаш бях там. Като... Да, изключително интересно. Сега ще ви покажа и кокошката с яйчицата, като когато ги заснех се случи така, че мина една двойка и си взеха и ги разпитах на испански език как се готви. Казаха, че обикновено се вари, като е хубаво да се направи веднага, тъй като заради яйчицата е добре, да, бързо да се хапне. Та казаха, че се прави с лук, с чесън и някакви зеленчуци. Много интересно. Аз да, бях вътре 15 минути, просто миризмата е много силна. И очите ти се пълнят с всякакви неща, които още не мога да осъзная. Добре, да мина ли? Не. И двете улици отиват право към центъра и главния площад. Като в тази улица специално, където си взех и клавиатура за лаптопа, който между другото вече работи само с външна клавиатура. Така че да, в раницата ми вече има и клавиатура. Но по тази улица ми направи впечатление, че всеки втори магазин е за телефони, слушалки, клавиатура, кабели, всякакви такива неща. И за днес мисля, че музея ще пропусна, тъй като си взех 3 големи кутии с ягоди, боровинки и малинки. И да, не ми се мъкнат до музея. Показвам ви все пак още малко от улицата. Показвам ви покупките. Като 3 кутии общо ми струваха 13 лева с ягодки, боровинки и малинки и една царевица. Тя беше някъде около 70 стотинки, като да, вижте, по-голяма е, до вечера ще я пробвам. И говорейки за ядене, вчера си поръчах и суши. В Сантьяго казаха, че изключително, да, много често се хапва суши. В приложението, което ползвах да си поръчам суши, казаха, че най-добре да си поръчам онлайн. Суши беше първото предложение. Останах изключително доволна, понеже цените са подобни на България, но портите са доста по-големи, поне от мястото, което си поръчах. Та, много вкусно. Сега ще си хапна малко боровинки и излизам отново на разходка. Няколко часа по-късно, пак от хостела, бях на фризьор, бях и на масаж, като малко за тях цените са по-евтини от България, със сигурност. Сега вече зависи, може би, с кой град сравнявате, но, например, една пострижка има много места, много салони за красота, много салони за красота, като обикновено видях, че на повечето места цената е около 17 лева за пострижка, нещо подобно. Като идеята ми беше да отида до едно хълмче наблизко за залез, но да, беше неуспешно, тъй като беше затворено. Точно казаха, че днес ще чистят и ще има някаква поддръжка общо взето. Та ще се пробвам евентуално утре, преди автобуса за Мендоса. Утре пътувам обратно за Аржентина. Ще се пробвам утре преди автобуса, ще го реша, тъй като автобуса ми е доста близко до залез. Както казах, ще реша утре, но утре планът ми е след работа да отида в крайна сметка до този музей, който съм си нахаресала отдавна, да се разходи отново в центъра и ако остане време да стигна и до този хом. Това беше от днес. Ще си тягам багажа, лягам си, 7:30 е.
Да, 7:30 е и мисля да си лягам, доста съм уморена. Така че, да, и царевицата остава за утре. Нямам сили да стигна до нея. Доядох само сушито. Като, да, сушито наистина, порциите тук са страхотни. Една порция, която беше може би около 15-16 лева, ми беше за закуска, обяд и вечеря. Нали, не ям много, тъй като все пак хапнах и плодове, но да, както казах, останах доста очарована от порциите, поне тук. И това е от днес, до утре. Последен ден в Сантяго. Свари си царевицата, която между другото е наистина огромна, колкото главата ми е. Пробвах я, казаха по-дълго време да се вари, повече време и трябва от обикновената царевица. Пробвах я, наистина има малко по-различен вкус, не мога да определя точно как, не съм такъв специалист, не готви толкова много. Така че сладка е, харесва ми. Би казала, че все пак си е доста подобна на обикновената царевица, така че не знам дали ще я довърша, просто е огромна. Да, това ми е обяда за днес. Днес ми е последен ден в Сантяго, както казах вчера. Планът ми е да отида до Природонаучния музей, харесала съм си го. След това ще се разходя в центъра, ще се кача до хълма, който вчера не успях да кача, с гледка над Сантяго и е доста по-кратка разходката, 10 минути, няма нужда от влакче, лифт и така нататък. Гледката би трябвало да е много красива, но няма да рискувам да ходя по залез, защото трябва точно по това време да тръгна към автобуса ми за Мендоса. Днес отивам отново в Аржентина, така че не искам после да бързам за метрото, за автобуса и така нататък. Предпочитам да си тръгна спокойно, пък ще се върна в Сантяго след една седмица, когато ще хвана полет за пустинята Атакама. Така че ако толкова много съм назор, мога и тогава да отида за залез над града. Това е за сега. Време за обяд и ще се включа след това от Природонаучния музей. Показвам ви набързо метрото, понеже всеки момент ще дойде моята линия. С метрото най-лесно се пътува в Сантяго и е изключително редовно, идва през около 2-3 минути, като трябва да си вземете тази карта, BIP. С нея се пътува в Сантяго, мисля, че струваше някъде около 2 лева и си я зареждаш преди спирката, ако има нужда. Едно билетче някъде около 1,50 може би. И да, това е метрото. Говорейки за сигурността в Сантяго, между другото това е сега, например, парк на около 2-3 спирки от центъра, като винаги във всички паркове, в които съм била до сега, има полиция. И не само в парковете, има по улици така известни, виждам често полиция, така че опитват се да се справят с проблемите в столицата, което е доста хубаво. И има много музеи, наистина няма да ми стигне времето, Сантяго много ми харесва. Сега ще ви покажа отново парка. Вижте колко е приятно и хубаво. Това мисля, че е Природонаучния музей, а в района има още няколко. Един от които е този музей, който вече ви показах. Музеят на паметта и човешките права. Сега съм се насочила на там. Доста е топличко, между другото. И какво имам предвид под говорейки за сигурността? Вчера започна една дискусия под един пост, който направих в Инстаграм, че в Южна Америка е опасно. Опасно хубаво, защото може да ти се остава. И някои хора се включиха, почнаха с някакви черни статистики и така нататък. Разбирам, че в Южна Америка не всяко място е безопасно, както и навсякъде по света. Така че не смятам, че е редно за това, че някъде в някой квартал, някоя улица и дори, цял град, това не е представително за цяла Южна Америка. Дори Сантяго, няколко пъти ви разказах, че има места, на които не е окей да се движиш нощно време. Трябва да внимаваш с камерата, трябва да внимаваш с телефона, но това не е всичко, което може да се каже за Сантяго. Въпреки че това е първия град в Южна Америка, който посещавам по това мое пътуване. И първия град, за който хората казват внимавай, опасно и така нататък. На мен много ми харесва тук. Наистина много интересно, много музеи. Архитектурата е страхотна. Много интересен този микс между стари сгради и нови сгради. Много ми харесва тук, така че хич не съм фен на тези гръмки, то е толкова опасно тук и така нататък. И
Да, това обичам да го споделям, защото са едни стереотипи, срещу които аз лично бих искала да се боря. Добре, музея, сега с малко ще се включа отвътре. Преди да влезна вътре, искам да ви покажа отвън всъщност музея. Вижте колко е красив и огромен също така. Нямам идея колко време вътре ще ми отнеме, но ще ви разказвам. Би трябвало да има динозаври. Не е тайна, че това е една от причините да отида, но по принцип още от малка ми харесват природонаучните музеи. Интересувам се от животни, интересни ми е, любопитни факти и така нататък. Вече бях в един подобен в Барилоче, там ви показах, но сега е време за Сантяго. И този музей е безплатен. Изключително приятно изненада съм от Сантяго. Питах ги, всички ли музеи са безплатни в Сантяго? Казаха, че не всички, има платени музеи, но доста голяма част от тях са безплатни. Така че изключително приятно впечатлена съм, понеже знанието и тези любопитни неща трябва да бъдат достъпни за абсолютно всеки. Така че браво, Сантяго. Показвам ви музея. Да почваме с земята, като виждам. Информация виждам за сега само на испански. Няма лошо. Ще се упражнявам малко. Но вижте, има за вулканите, за ледниците. Да. Добре, ще почита нещо и ще ви покажа други неща също. Музеят много ми напомня на Музейко в София, понеже е доста интересен, цветен, интерактивен, много хубаво впечатление, наистина. Но вижте, тук, например, има информация за различните животни, като лама и гуанако, къде се срещат. Нещо, което вече знам. Вижте това гуанако, например, много често се вижда в Патагония и там ни казаха, че е застрашен вид, така че лова и да, убиването може да влезете в затвора. Тук може да пипнете самото животно и например за ламата пише, че се среща в Перу, Боливия, на север от Аржентина и на северна Аржентина и на север в Чили. Включвам се още с още информация за музея. Мен много ми харесва, наистина много ми харесва. Има информация за каквото се седите, за животните, за птиците, за растенията, за дърветата, за парковете, за абсолютно всичко. Тук мога да ви покажа няколко неща. Например, тук има информация за вулканите в Чили и, например, пише, че един от най-активните е Виа Рика, където бях в Покон. Сега ще ви покажа картата на Чили. Къде съм била? Тук е Пунта Аренас. Пунта Аренас дойдох след Ушуая, която е някъде тук. Ушуая, след това пътувах тук около парка Торес дел Пайне, националния парк Торес дел Пайне, след което влезнах в Аржентина за El Calafate El Chaltén. Продължих на север до Барилоче. След Барилоче преминах отново в Чили, където бях в Пуерто Варас, който се намира до Пуерто Монт. Посетих острова Чилуе. Продължих на север до Покон, където беше острова вулкана Виа Рика. Качих се и до него. И от тук до Сантяго, като днес пътувам до Мендоса в Аржентина, който се пада някъде тук. И ще се върна следващата седмица, даже в неделя, ще съм вече в Валпараизо, пак ще влезна в Чили. И следващата седмица, имам полет от Сантяго на север до пустинята Атакама. Показвам ви още няколко неща от тук. Сега, например, тук има и информация за дърветата. Имаше много информации за какво се среща в града, като растения, като животни. И вижте сега тук какво има.
Вау, вау, вау. Тук ми е като Дисниленд, само това ще кажа. Леле. Има информация и за животните. В музея има и част посветена на Антарктида, като тук това, например, ми беше доста интересно. Показали на се на картата, коя част от Антарктида принадлежи на Чили. Е част от територията на Чили. Но, както казах, има доста информация за животните, с какво се хранят, как оцеляват и така нататък. Като има и аудиогид на английски език, безплатен. Взех кода от входа на музея, така че да, и малко информация на английски. Така че не е само на испански, със сигурност препоръчвам музея. Вижте колко много интересно, много ми харесва, като разказаха, че в аудиогида, че музея се е ползвал и за балове, след което, тъй като директора на музея не бил много доволен от това, са сложили големите скелети на различни динозаври и на кит по средата на музея, за да с идеята точно да спрат баловете да се провеждат в централното фоайе. Да, много интересни неща. Много приятно музейче, много ми хареса. Както казах, има и аудиогид на английски език, така че препоръчвам. И да, много ми хареса това, че има подробна информация за всяка част от Чили. От север на юг до вулканите, до пустинята, до дърветата, до градовете и така нататък. Така че страхотна работа са свършили с този музей. Много е модерно и приятно, така че 10 от 10 за музея. Сега се насочвам към центъра, където ще се поразходя. Ако се почувствам комфортно да нося камерата в ръката ми и ще ви покажа малко из улиците. И след това се насочвам към хълба с гледка над Сантяго. Това е най-известният площад в Сантяго, Пласа де Армас, като доколкото помня от тура, това е кметството. След него има исторически музей. Следващата сграда не помня коя беше, може би съда, не съм сигурна. И в дъното е катедралата на Сантяго, която ви я показах по-рано в това видео. Доста впечатляваща, много красив център и е изключително тъжно, че вече не е квартал, в който хората искат да живеят. Заради всичко това, което се случва в столицата и престъпността тук. Това е площада, има паркче, чува се и музика. Въобще с нищо не можеш да предположиш, ако не ти кажат, че не е окей тук да живееш или пък, че трябва много да бъдеш много внимателен с камери, телефони и така нататък. По нищо не бих предположила, че това не е окей. Много изглежда супер приятно. Също така нещо, което исках да ви покажа, току-що видях в метрото, имаше знак, че е забранено да се купуват неща в метрото и да се даряват пари, тъй като често в метрото влизат хора, които продават нещо или пеят. Това ми беше направило впечатление, но не бях виждала знаци, които пише, че е забранено всъщност да плащаш каквото и да е било на тях. Продължавам с разходката. Това е площада и прибирам камерата, понеже за този площад ме предупредиха няколко пъти да бъда много внимателна. Най-големият контраст в Сантяго – архитектурата. Нямаше как да не влезна отново в катедралата при площада. Много е красива. Като екскурзоводът ни разказа, че конструкцията е направена да бъде много стабилна заради земетресенията в Чили.
Тази сграда в дясно в крайна сметка е пощата, а до площада има и две дълги успоредни пешеходни улици. Това между другото е входа на метрото. Portabilidad, línea nueva gratis, manténgase. Така и така бях пред почтата, реших спонтанно да изпратя една картичка. Отпред продаваха и картички, така че, мамо, това е за тебе. Това е почтата. А това, дами и господа, е президентството или Ла Монеда, като понеже един флаг на Чили не е стигал, вижте колко много има. И с това искам да кажа, че официално спирам класациите, къде най-много ми е харесало в Южна Америка, защото навсякъде ми харесва. И да. Между другото, тъй като говорих за имигрантите в Сантяго, поне вчера, да, иска да ви разкажа, че ми направи впечатление на мен колко много от хората, които работят тук, въобще не са от Чили. Например, козметичката, фризьорката, всички бяха от някъде. От Колумбия, от Венецуела и пак имаше целувки по бузите, когато се виждахме дори за първи път, така че си е доста типично нещо. И между другото, изпращането на пощенската картичка до България ми струваше 2 лева. 2 лева. Казаха, че до 20 дни би трябвало да е в България, но вече малко ме съмнява от всички картички, които съм пратила до сега. Само картичката от Ушуая мисля, че е пристигнала, поне за нея знам. Като съм пратила на общо 3 адреса и ще ви кажа, когато има новини за останалите. От тази страна е хълмчето, което съм си харесала, Санта Лусия, като би трябвало да има също паркче, статуи и така нататък. Ще ви покажа след малко. То се намира на няколко преки от главния площад и на също толкова от моя хостел. Така че това е последната спирка за деня. 10 минути по-късно и това е гледката от най-високата точка. Вижда се и планината и хълмчето Сан Кристобал, където бях преди няколко дни. И между другото, освен Сан Кристобал, се вижда и най-високата сграда в Сантяго. Мисля, че е това, като е на един от последните етажи. Мисля, че има кафе.
или е просто етаж, от който може да видите Сантяго от високо. Така че за залез над града имате 3 опции. Хълма, на който съм сега, Санта Лусия, Сан Кристобал и високата сграда ето там. А тук специално няма много място, между другото, вижте. Така че по залез сигурно е голяма лудница и малко се радвам, че сега съм тук. И така горе-долу приключва ден 70 от моето 7-месечно приключение в Южна Америка. Поздрави от Сантяго! Сега се прибирам към хостела. Оправям багажа, точно сте оправен, но след около 2 часа ще тръгна и към гарата. Ще се пътува цял вечер към Мендоса, Аржентина, така че следващото видео го очаквайте може би уикенда или началото на следващата седмица, когато ще ви разкажа какво представлява Мендоса. А за сега надявам се, че това видео ви е било интересно и приятно и до скоро!